Що се живот стари год подарил, унесла снежинка стая, и ты летишь за ней. Здраве на всички ви! За Стара Нова година! Мы со старым годом попрощаемся. Задайте въпроси. Ими какви въпроси да зададем на дядо Коледа? Миналата година като че ли беше по-висок и по-слаб. Какво ти се случи? Остарях. Като старей човек, леко се свалява. Беше да го носи. Затова аз тук не взех някакви кухненски уреди. Заповядай. Вау! Браво!